дедо убиен од Грција, другиот во стражение се самоубива 903 година. Третиот мој дедо, што го носам јас неговото име, како втори Панде, е ученик на Битолската гимназија или на гимназијата што произведуваше војводи револуционери. Таа е позната она природбенска болгарска гимназија во Битола, која што абсорбираше еден голем број од населението од Западна Македонија. Таа беше столбот или продолжеток или клон на солунските три гимназии, болгарски гимназии. Во таа гимназија учи мојот дедо, но еден од учителите му е Дамјан Груев. По потреба, кога се засилува грчкото влијание во Корчанско, во Костурско, во Преспанско, во Леринско и во другите делови, по барање на Дамјан Груев е прекратува наставата Панде, се застапува за возобновување на свештенството и тој е назначен за раководител на екзархиската семинарија во манастирот Света Богородица во Сливница. Тие познати семејства, како што беа Татарчеви, Лапчеви, Радеви и уште други, тие за практично се затраени, сега ги нема. Тие семејства, за жал, посебно комунистите, после 1944 година ги уништожија. Има ли некој од нивните семејства сега во Ресен? Сосем мало остана. Тие се раселени повеќе, ќе ги најдете во Скопје, во Белград, во Америка, во Софија, или некои други родот им престана. Да речеме, од Татарчеви нема никој, посем по женска линија. Од Лапчеви исто така не остана од семејство. Има ли барем нивните семејни куќи, дали се дали? Видите, некои се, но некои намерно се уништожени за да не остане ни еден камен од природменските семејства кои што беа подвижници на ВМРО и формирањето на самата внатрешна македонска револуционерна организација во 1894 година. Тоа е Татарчевата куќа. Овие години е стравната со земја ја нема. Куќата на Симеон Радев ја нема. Куќата на другите семејства што заслужено место зафаќаат во болгарската историја, општо во балканската историја, исто така се уништожени. Нема никаков знак од куќата на Трајко Китаншев, познат природбеник, писател, јазичар, кого за жал Коневски го искористи во ресенскиот говор и така натаму. Од друга страна, во Арвата има 4 генерали во руската армија, нема никакво обележи. Во Стрмишиот манастир кај се одржана семинаријата, нема никакво одбележје. И една друга катастрофа на која што јас сум свидетел и дури и актер. 1947 година е изгорена најголемата црквена библиотека, манастирската библиотека од Стрмишиот манастир, со мотивација докаде што има ерголем треба да се уништожи. Тоа е практично онаа троска што ја заразува. Еве, господја Дрангова, слушнавте една жална приказна за паметењето на македонските българи, оние што и даваа белег на Македонија. Много е тъжно, защото едната част все едно, че ги е нямало, като за Симеон Радев, аз мога да кажа, че е направено нещо. Издадена е една много луксозна книга преди 7-8 години в Скопие, в която са публикувани неговите статии в Вестник Македония, който той като редактор е издавал в Париж. Този Вестник Македония. Освен това има и една паметна плоча. И тук съвсем коректно, не знам кой е автор всъщност, кой го е направил това нещо, но на едната страница са на френски и на другата страна са преведени на македонски, но каквото има, където има българи, че сме българи, си е написано българи. Това го има и на много други места. Еве имаме некој зрител, нека ни се јавуваат. Повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете. Първо искам да изкажа така едно възхищение от предаването. Най-вече заради това, че различни водещи ни запознават с проблемите на външните българи. Вие ни запознавате с проблемите на българите от Македония, Зdenka Тодорова с проблемите на българите от Западните покрайнини. Хубаво е, може би, да има един водещ, който да ни запознава с проблемите на
българите, които останаха в гръцка Македония и гръцка Тракия, а също така и за българите в източна или Одринска Тракия. А може би трябва да има един водещ да ни запознава с проблемите на българите, които са в Северна Добруджа. Тоест, понеже вие знаете, господин Сърбиновски, че България е може би единствената страна на света, която граничи от всякъде сама със себе си. Единствено, може би от към Черно море не граничи със себе си. Но, конкретно на въпросите, за които става дума, много се радвам, че ваш гост е госпожа Дрангова, която толкова обстойно ни запозна с миналото и настоящето, за което сега става дума в Македония, и за нейният знаменит дядо, достоен български офицер. Но аз искам с вас да споделя нещо, което съвсем наскоро така ми направи силно впечатление. На 31 юли тази година група граждани тук от София бехме поканени в дома на господин Драги Каров от Велес. Там се откриваше едно българско читалище. И ние се организирахме от името на Народно читалище Славянска беседа, което е най-старото софийско читалище, начало с неговия председател, членове на читалището, включително и председателя на Съюза на македонските организации, господин Николай Тошев, който е внук на известния войвода Пере Тошев. Решихме да минеме границата покрай Благоевград на контролно-пропускателния пункт. Но каква беше нашата изненада? Ние носихме от името на читалище Славянска беседа една голяма доста литература, книги от читалището, с които искахме да ги подариме на читалището, което откриваше господин Драги Каров във Велес. Но какво стана, уважаеми господин Сърбиновски? Когато минахме границата и се озовахме при македонската митница, македонските митничари, като някакви, буквално ви казвам, есесовци, влезаха вътре в автобуса, в който се возихме, прегледаха всичко, даже накараха нас да си отвориме всички чантите, да видят какво има, почнаха да четат хората какви документи имат, някой носи 2 листа, те четат каквото е написано, а когато видяха книгите, направо казаха: вие защо не казахте, че носите книги? И ние казваме: защо? Това е нещо нормално, човек да носи книги със себе си. Не, тук в Македония не е разрешено да се носят български книги. Задържаха ни 2 часа на границата и накараха автобуса да се върне от българската страна и да върне книгите. Какво е това? Не е ли нарушение на човешките права и тази държава Македония не е ли един концлагер? Така е, се слагам, но да се надеваме дека наскоро ќе влеземе во Европа, па и за нас ќе важат вашите закони които ги имате вие тука по европейски, инаку Македонија не иска да влезе во Европа токму заради тоа, за да останат старите форми на работа на организацијата антибългарска што постои во самата власт, како и во сегашното правителство кое е антибългарско и во основа антиевропејско. Госпожо Дрангова, вие имате нешто да ни прочитате што исто се надоврзува од кого и како, една реченица, 2. Аз искам да ви прочита нещо от едно ексклюзивно, както е написано, интервю пред журналист от македонския вестник Капитал между 2 и 7 август тази година. Интервюто е с един от най-големите дейци на Македонската патриотична организация в Канада и Щатите, Джордж Лебанов. С 2 думи само за Джордж Лебанов.